Здравейте хора, аз съм Галак Семен и днес ще ви съобщя една гадна новина и тя е, че когато правих втори епизод на оцеляването, нали, то се бъгна половината клип някъде, нали, за 13-та минута спираше, замръзна кара, аз продължавах да говоря. Сега ще направя втори епизод вече и да. Ще започнем от тук. Мислех даже да ви покажа какво точно ще стана в втори епизод, но все пак просто докато ви покажа направо си да снимам втория. Общо бихме малко казали, полигарихме се доста както и направихме тъща. Така, до последно помня. Така, лагна, яко. До последно помня, че не ми лагаше толкова, наистина. До последно помня, че бяхме дошли до тук, да съберем този камък, който ни трябва. Така, добре, качваме след догоре. Ето този също е на обикновен, сега ще го видя да мисля, че даже той не е онзи. Една спомням. Така, това е. Значи това ще правим стените, защото е много готово. Изглежда. Не, значи не е този камък, но този явно е по-ярък. Та няма много е, какво. Ако това е той. Изобщо. Да, това е. Ще го берем целия, защото не трябва стените, а тъй къщата няма да особено голяма, нали ще бъде една част, така такива стени, имаме още полирани. Ще ни трябва да белите. Камъни. Не чакайте, изтъчка ли тази тъйка? Ще не да скоро да кажа. Така. Съберем един стак. Някъде знам. Само да това видео да не се бъгне, защото тогава вече моята бъгне се така, защото имам с фаб и го преработвам с Camtasia. То просто, нали, на късните епизоди трябва да ги слагам в един с интрото. Понякога има случаи да се бъгнат. Пак мога да взема да снимам направо целият епизод с Camtasia. Проблема е, че много лошо качество. Вие се го видели на клиповете. Това. Ами проблема, но и че няма да ви претенци Camtasia, само ако може да е малко повече, по-добре да снима, но така се направили, аз ще не го дадат, нали, хората, които ще използват към този. Не ще си ирони, но седно. Сега ще наберем малко от този камък. И трябва да под. Сега го убиваме. Нека не ще дървената клипа, защото не искам да хабя още камък. Не ще нямам изобилие, но ще сабя още 32, за да се вземат балчки и скрутите. После ще направим една празна. Аз не мисля къде да правя да не съм алпинец. Забравя го как казваше, нещо точно беше. Алпинец или не знам. Окей. Аз съм супер едно чек новиш. Супер чек новиш.
Добре, ще да говоря. Време да направим малко този камък. Между другото ще бъде клипа само за малко, но вие няма да видите също. Така, докато бях спрял клипа само за малко да върши почти колкото можах, явно тук вече от получаваме по 3 върти. Да, аз забелязвам това и отгоре това ще може да се покрива, защото както виждате над мен няма нищо. Но сега ще отидем да си вземем камик и да, полагаме ми, не се лъжете, по принцип това не става никога, само на няколко минути, но не трети. Не може да се случи това при мене, само сега вече се случи преди малко и по-преди малко и по-предишния клип, да. Така. Ще свалим едно камъче от така. 28, както трябва да е изтъкнал, нали то. Да, ако чувате някакви звуци, това е, след това ще се отвори прозореца. Да, има прозорец. Това прилича на бункер, буквално, но вътре е по-добро, както виждате. Прилича на американска стая. За това ще направим база. Защото не имаме толкова малко дърво. Отиваме да сечем, защото ние сме гадни дървосекачи. Там горе май вече съм сякал дървото. Паднах в мината си. Какъв срам. Спарта! Добре. Не мисля да правя клипа много дълъг, тъй като просто не искам да трябва нещо, както става. Взема малко кол, защото тук има. Тук и тези планини винаги трябва да има, все пак са планини. Това е логично, или не. Добре, ще привлече малко кокошки свиновъди. Те се привличат с обикновената вода. Може би някой от вас не знаех. Но кажете честно, има ли по-привлекателно тролче от това? Аз не мисля, че сигурно бихте излезли с него на среща, но едва ли ще имате такъв късмет. Няма да намерите по-грозно от него. Сега има това да работим с. Да има малко разнообразие. Също така ще вземе от... Да, това е същото. Добре. Взехме го и сега ще правим спалта пак. Защото ние сме спартанци. Глава, тя е луса. Дали ще се запаля? О, шет! Поне тук сме близо до вода и ако се запаля, ще мога да се отхваля. Това е толкова логично, чудо и не е. Логично, да, точно така. Няма по-логична логика от тая. Сега превръщаме всичко в дърва. И ще взема малко саплинги, за да ги насладила тук до тук. Значи тук ще ни бъде градината за дървета. Ето тук садиме едно, тук садиме едно и тук садиме едно. Това е то. Много насадени стане.
Така. Тъй като за този епизод не направихме кой знае колко, ако той сигурно ще стане пак дълъг и ще ми лагне, както току-що стана. Да, мисля, това е, мисля, този епизод беше кратък. Аз бях Лагал Семени. Бай!